Здравейте, приятели! Днес ще играем Dream League. Първото нещо, което искам да направя е да си купа Неймар. Има оферта в шопа, така че задължително купуваме. Добре дошъл в отбора, приятел. Така, ще видим сега, ще го сложим на мястото на кой. Така, Лука Модрич ще дойде тук. Неймар ще дойде така и всъщност Жиро няма да играе. Това ще бъде съставът ни. Така, започваме, хора. Започваме, играем срещу Леганес. What the fuck? Какво отбор? Така, виждаме екипите на Барселона. Левандовски за Хълк. Хълк с извеждащо подаване за Неймар. Неймар, изстрел и греда. Какво по-хубаво от това? Още с първото си докосване Неймар направи страхотен удар, но за съжаление топката срещна гредата. Иначе ще да е прекрасен гол. Ето отново виждаме Неймар. Той подава за Хълк. Пропуск на Хълк. Пропуск. Това беше шанс за гол. Чудесно извеждащо подаване направи тук Неймар. Левандовски сега отново за Неймар. Неймар, финтира Неймар тук. Неймар, още Неймар. И това е гол. Това е гол. Прайс отбелязва гол за отборът на Барселона. Така. Хълк. Дълг беше този пас за Неймар. Но какво да се прави? Изчистване топката напред. Кенеди с пас за Неймар. Той за Хълк. Изглеждащо подаване за Левандовски. Левандовски ще опита изстрел. Да, прави го. Модрич. Модрич сега. Удря, но вратаря спасява. Да видим сега. Кенеди за Прайс. Той за Хамес. Ще бъде стигната тази топка от Хамес Родригес. Финтира тук. Финтиране в наказателното поле, където е Левандовски. Не влиза. Но ето, че Прайс пропуска. Страхотно беше финтирането на Хамес Родригес, но Левандовски не успя да вкара гол. Ето Левандовски сега е с топката. Хамес Родригес. Ще финтирира Хамес. Блокирана е топката от защитника на Леганес. Томас Вермален за Неймар. Той за Уилсон. Отново Уилсон. Хамес Родригес сега. Хамес. Какво ще направи Хамес? Ще центрира ли? Ще има центриране, да. Блокирано, но пак има центриране. Неймар с глава. В крайна сметка корнер. 2 минути ще бъде добавеното време. Томас Вермален за Неймар. Неймар опита странично ножите, но не му се получи. Леле, то какво спиране направи. И това е полувреме. 1-0 в полза на моят отбор. Прайс сега. Той за Неймар. Връща към Уилсон. Неймар отново. Ще комбинира тук с Хамес. С десно го направи това. Левандовски сега опита подаване за така. Центриране тук. Още едно центриране, което е за Левандовски. Неймар сега с топката. Центриране далеч от наказателното поле. Лука Модрич сега гони възлъсна на топката. Модрич сега. Неймар. Пас за Хамес. Той ще центрира вътре, където е Хълк. И това е греда. Падна топката на волето на Хълк, но за съжаление отново удряме греда. Вече е втора греда в матча. Това не е добре. Но какво да се прави, важното е, че сме вкарали вече един гол. Левандовски сега ще опита извеждаш пас към Неймар, но не мина.
Хамес Родригес тук. Хамес. Подава за Неймар. Той са Хълк. Хълк ще стръгна от движение. И това е трета града, дами и господа. Но ето, че грешката е поправена. Ето, че грешката е поправена от 11-цата на Барселона. Ето тук гредата. И тук Неймар просто съвсем леко докосна топката, за да може да я вкара. Ето виждате с глава, съвсем лекичко я докосна и 2-0 хора. 2-0. Просто чудесно. Хълк сега. Той ще описа пас за Неймар. Спряне там. Отново Хълк. Модрич сега. Пас за Левандовски. Той ще подава към Хълк. Хълк ще търси центриране. Не мина това центриране към Неймар. Иначе резултата можеше да бъде и 3-0. Неймар сега. Левандовски към Хълк. Той центрира където е Хамес Родригес. Далече. И това е фул тайм хора. 2-0 победа с гол на Неймар и гол на Прайс за 16-та минута. Ами, какво да ви кажа, просто няма по-хубаво от това нещо. Да видим сега само някой в магазина дали има хубав като оферта. Леки Санчес виждаме, сами физира. Не. Това беше хора, ако ви е харесал клипа, дайте му лайк, абонирайте се ако още не сте. Аз бях Тофен Форкет и до следващото видео.